Kristóvan Kurakut Kuzavara. Е. Сега си играй за точно с криш от камерата. Дръж! Дръж, Котя! Виж това, виж там долу. Вземе ли го? Не, обаче много красиво. Значи, Кръстовата гора. Има църковно кафе, църковен магазин и църковни църкви. Естествено, паркинга за милионите туристи. Широката поляна с лудистката вишка. Вътре знаеш какво пивко. И тук вече почва с ангелки да излизат. Там малко се отсе. Его бенташа, бе. Това е скалното платно. Пато. Е, това е стари къщи, стари жимена и тем подобни тело комплекси. Не е мостово. Его там горе се вижда и пътя, къде ходи към бенташа. Това е голяма скала. Ея. Нашата работа. Ей го кръджовия камък, бе. Се качим ли по стълбата? Задължително. Станислав, не знам, де. Горе ви каят гагите, чака за прибием. Горе е камъка, където виси. Ей, бах му и камъка, как седи и не че да пада. Тук сега че ми поеди тя стъпала на смъртта. Значи от само гледката се заслужава. Опа. Яко. Само не знам как ще лезе, ма. Що мислим утре? Другият се открива човек камък, докато ми е скрил слънцето. Е обиден ташът далеко. Така разни къщи хотели. Почти къщи хотели с споминаващи гарги. И дзале. Яко! Както казахме, яко! Преди избяга фокуса. Ей, слънцето как валя, синкичи. Ууу, че ветрец! А това там горе Кръстова гора, ако чувам през вятъра. Обаче такива готини фотогенични. И
един интересен факт. Имаме лед. Брей, толкова студено да е. Такъв хубав лятно-зимен ден. Оригинален лед.